А плато ли правим или додолу? Плато или додолу? Айде да видим докъде е мъглата, дано да е до него. Ще видим мъглата, да. Даже и да искам, сега не мога да ти помогна. Ей, тази бялата дъска ли говорите? За нея ли? За онова момче с... Да. Аз съм готов. Казвайте и движа. Атака! Да. Това добре ли беше? Ще го видим на клипа. Уху! Еми уж за платото говорихме и евентуално ако няма мъгла, къде се спрях. Какви с тя бабуни, бе? Какво стана тук? Абе и аз нещо не го... Да, с тия бабунки. И аз не ги виждам, нещо се прецеках, бе. Там наляво му бях свикнал. Тук няма, там няма бабуни. Ако искате да минем наляво, аз... Не, то тук надолу става също. Само тази част е така. Нещо се обърках. В остана карам едни бабуни.
Теля? Ако е офроуд и от тук надолу си става вече ти. Добре. Ама ако искате, мама не ме и водая. Много тега. Тегаво. Задващи бабунки. И то проблема е, че не ги виждаш, в смисъл. Иначе между тях завиждам. Нали, ти да ги виждаш, окей, ама... Какво столче си намери там? Къде? Къде си се? Аз ли? Ставаш и ти е. По принцип, да. Ама де-факто на тръскането така ми се набива носа. Ужас. Самото сяде. Всяка една бабунка, бам! Ако Сам- стегнеш каската отзад, няма ли да... Стигнал съм на максимум каски и очила. По-скоро не е толкова... На заден кант е проблема, на преден го няма. Да, и на мен заден кант. Пропадам. Не, аз с тръскането на носа ми е мисълта. Да, разбирам. Е такова. Ого, това нещо се е разходило. Ако искате да направим то лифт, защото няма много мъгла. То участък, ама... Пак да направим платки след. Да. Ама не е тук. По гадното. страна. Да, по хубавото. Вие казахте, че там няма мъгла. Така ли? Не, по-скоро няма бабунки. Там където са уния хора. Ами, ние караме извън пистата. Не, това си е писта. И аз си мисля, че това е писта по принципа и тук. Да. Тая част не е много писта, Да. но тук надолу си е. И сега ще пуснем тази страна, после лифта и другата. Благодаря. Andiamo, Апс. andiamo. Виждам. Айде, атака, Вилко! Да не беше толкова мъгливо, това нямаше да има. Да. Въпреки, че то пак ще... Той валял с нощи, затова има бабуни. Днеска вали. Но този ако вали, няма да го правят. Това го има. Той филма да не вали вечер. Да, през нощта.